Рине, не се. Не бе, нищо не правя. Нали се разбрахме? Няма да ти показвам лицето. Кажи сега, що се дираш бокуци. Кажи си болката. Без да се обръщаш. Освен ако не искаш да те покажа. Ако не се престрашиш. Така си. Природата ни дава всичко. И? Да. Любов. Добре. Не знаем колко хора берат дъри. Говоря всъщност за гората, като си работа. А ние хората, това е за другите, за какъв